Скъпи сънародници, за мен е удоволствие да се запознаем. Аз съм един от великите български владетели, които с много жертви се пребориха за успеха на нашата държава. А вие знаете ли моето име? Ще ви разкажа част от историята си, за да ви помогна да познаете. Още преди да се установя като самостоятелен владетел, предприех походи в Тракия, като освободих българските земи и превърнах Преспа в своя главна резиденция. По време на моето управление, император Василий II предприе поход срещу България. Той достигна Средец и го обсаждаше в продължение на 20 дни. След неуспешен опит за превземане, императорът се върна обратно през Ихтиманския проход. Войските ми устроиха засада в местността Траянови врата. На 17 август 986 година му нанесохме съкрушително поражение, унищожавайки голяма част от пехотата и цялата конница. Предполагам, вече се досещате кой съм, а ако все още не сте